Не ужасно красиво. Не, не, там няма как да има шанс да чуваш. Не, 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 това все. Ама хубаво той, че съботвя, човек, тъй че. Яшко, една мършва. Този е в... Едно, че майбаха. Майбаха. А, идва вълка всички да. Дясно, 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 дясно. И бе. Не, ти удреза! На нула! Само на нула! Върна се, върна се, че. Сега, че. Върмете. Нямат с айкето да хвърля гнаната. Аз съм фали. Може. Мокс. На едно е? Дока? Видиш какво ме. Да видиш какво ме. Не, не, никой няма щата, човек, стрелайте. Давай, давай, давай. Не, не, чакай, чакай, тук съм е бача, стига, че ти радара. Брате, аз един час бях на едно място, бе. Идва, слушай, слушай. Така, сега стой там. На едно е. И аз съм на едно, и аз съм на едно, ниди, ниди, ниди. Двамата са един от друг, един е в рифт, двамата са в рифт. В рифт са. Знаете, не пиквайте, в рифт са. Чакай. Чакай, чакай, чакай. Чалото, щупиха чалото. Он е излиза. Бате, защо му буташ, бе, човек, бе? Идва, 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 слънша, идва. Чакай малко, не дей прави нищо. Тук от това, мате. Бахуел са, бахуел са. Не го убих. В Уелса! Не го убих. Слабко! Да, сложих перегрин. Сложих перегрин на човек. И не ги спра. Трябваше да скочиш. Златко трябва да си въпросът. Да, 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 усетих. Златко изтроли. Златко изтроли, виж. Аз изтролих, човек. И койка? Не, не, ванката, брат, как ма бута постоянно. Буташ има постоянно. Това беше абсурдно. Убивам го и печелям рунда. Човек, това беше много тъжно, човек, разбираш ли? Аз се опитам да го взема... Ай, спрям да стреляш, глупак. Банката ме е стролен на макса. Дайте... Един на Б. На един удар беше този. Как не вижда, бе, брат, лехет? Един дед в ляло. Нямам, нямам, а имаш барикада. Ох, майкро. Ела, ляло. Ева ляво, бе, чочо, бе. Брате, гулят ме, бе. Ще съм ти гулят се. Не, аз много ме издразни ванката, човек, пред мен. Че, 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 че. Добре. Зад нас. Задет съм. Ванка, убив моята. One v one. Бягай, бягай! Добре, 1v1, 1v1, 1v1. Не чух! Браво! Чучо, велици! Братленце! Заобиколи го! Са, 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 моля!
Ловати на критика, човек! Брат, лекай се тя обаче, бе! Ай са! Няма супер. Вие имате ли супер? Някой обаче, но... Не съм най-мин. Не може да покажи. Найс, бро! Двама дет! Ооооооо, велики сте! Велики сте! Велики сте! Майко, майко! Майко, майко! Чакайте! Тая игра имам чит.